в Чикаго съм. Ага. Още при вас ли са? Давай тук на катедралата. Е, то аз съм на следващия светофар, бе. Феле. Да, тук карам... Ти сам гледай Бойко тук прави тук, че направо къса. Да, виждам ги аз вече. Ти смятай, спраха линейката, човек, ето. Да. А, смятай. Спряли линейката. Да, бе, линейката спряха, бе. Смятай. Що сбърза да тръгва? Полицай не го пуска. Да. Той тук е. Ще мине през него сега. Тос. Гърция, Марсия. Уй, ай, затварям тя.